Казвам се Николай Капитанов и с това видео искам да ви а, попитам и по-точно да попитам и себе си защо искаме да изконсумираме всичките информации на света, а нищо да ни правим. Това иначе това ни държи в комфортната ни зона и за това ни е по-добре да консумираме информация без да я прилагаме, а само просто да знаем едни неща, без да ги правим на практика, защото иначе ще ни дадат, повече яснота ще ни дадат, ако почнем да ги правим. Но ако не почнем да ги правим, просто ще знаем едно нещо, което може да ни направи свободни. Но ако не го правим, просто това нещо ще го знаем и няма на кой друг да го предадем. Само ще прочетем книга, без нищо да правим, и ще четем книга след книга и просто нищо няма да правим. Аз ще чакаме все нещо да се случи, за да се захванем за работа, но това нещо никога няма да дойде, освен ако ние не почнем да правим нещо и не почнем някакво действие, да направим някакво действие, независимо какво е то. Това действие, което ще направим, ще ни отведе ще ни даде повече яснота, защото иначе хубаво учили сме, но ако не го правим, ако го направим, след четенето, с всяко четене, ще почнем да действаме, без да мислим дали ще се получи нещо или не, а ние просто сме си свършили работата и просто с действието, което сме направили, вече сме свършили нашата работа и не зависи от нас дали нещо ще стане в живота ни или не. Просто си оставиме на други по-висши сили, така да го наречем, на Бог. Той да вземе контрола в свои ръце, защото той знае винаги какво е най-добро за нас. И така, хубава вечер от мен и всичко най-добро!